Привет, привет! Второй день укладки плитки. Вчера положили примерно около 10 квадратов. Это без заполнения швов. Если брать в учет, что погода жаркая и температура около 35 градусов каждый день. Хорошо, что мы в тени пока что. Ну вот как-то так. Продължаем следить. Нанасяме първия слой лепило с назабена маламашка. Полагаме плочките, като ги притискаме внимателно. Поставяме дистанционери за еднакво фугиране между плочките. Проверяваме всяка плочка с нивелир за равномерност. След около 24 часа ще запълним фугите с фугираща смес. Виждате вече готови плочки с оформен кант. Кантът придава завършен вид и защитава ръбовете. Сега започваме полагането на плочки по външната страна на стълбището. Първо почистих и грундирах повърхността за по-добро сцепление. Нанасям тънък слой финомазилка, за да изравня стената. Сега поставям армировъчна мрежа върху измазаната повърхност. Уверявам се, че мрежата е равномерно разположена и без бръчки. Мрежата трябва да е изцяло покрита от мазилката или лепилото, за да не корозира. Притискайте с назабена маламашка, но не разкъсвайте стъклопластовите нишки. При ъгли и преходи добавете допълнителни парчета мрежа за подсилване. Оставете базовия слой да стегне поне 12-24 часа преди следваща фаза. Започвам полагането на плочките отдолу нагоре и нанасям равномерен слой лепило с назъбен мистри. Проверявам изравняването с нивелир и коригирам. Продължавам със същата техника до края на стената. Използвам дистанционери, за да осигуря еднакви фуги. След втвърдяване ще запълня фугите и почиствам остатъците. Ето крайният резултат. Плочките са здраво закрепени и изглеждат отлично.